Здравейте на всички и добре дошли в каналът на E-Commerce Academy. Както вероятно знаете, аз съм Никола Илчев, а както вероятно виждате, съм на гости на Диана от Speedy, с която днес ще си поговорим малко повече за MySpeedy и как всъщност можем да си генерираме ваучер за връщане, който си е един доста интересен и същевременно много важен инструмент, който да използваме в нашата ежедневна работа. Диана, здравей! Здравей, Никола! Преди да стигнем до ваучера за връщане, да припомним още веднъж какво е MySpeedy, защото може някой да не е гледал предходният ни епизод. Така е. MySpeedy е интернет приложение, което е предоставено от Speedy. В него потребителите могат да генерират транспортни документи, така наречени товарителници, да проследяват всяка пратка в реално време, да правят заявка за куриер и да правят различни справки, които са им необходими. Кои са най-ключовите елементи, най-ключовите функции в това приложение, които онлайн търговците трябва или пък ако в момента не използват, категорично трябва да използват в бъдеще? Ако започнем от създаването на товарителницата, което е един от най-важните елементи, в него специално аз бих искала да обърна внимание на три елемента. Според мен за всеки онлайн търговец е от изключителна важност на всяка пратка да отбелязва наложен платеж или пощенски паричен превод. Това е много разпространено в България, защото така се събират парите, когато продаваме онлайн. Точно така, но те много често забравят да го правят. Ние ежедневно получаваме обаждания за това, че те са забравили да го посочат и съответно се налага в движение да се правят тези корекции. Затова бих искала да покажа как в настройките от MySpeedy всеки един потребител би могъл да си направи такъв ремайндър. Когато създаваш товарителница и не си посочил стойността на наложния платеж или на пощенския паричен превод, системата всеки път ще ти напомня, сигурен ли си, че искаш да изпратиш пратката по този начин. Което означава, че със сигурност се минимизира изключително много това да се забрави и да се посочи стойност. Другото нещо, на което също бих искала да обърна внимание, е верният и коректен адрес. Това е винаги голям въпрос, да. Защото много често ние като онлайн търговци пък не получаваме коректен адрес всъщност от нашите клиенти. Така е, абсолютно, но трябва да се знае, че в Speedy всъщност никой не чете хартиената товарителница. Напротив, разпределението на пратките е абсолютно автоматично, което означава, че ако адресът е записан изцяло в полето уточнение, системата ни не може да го разпознае. Това почти сигурно води до забавяне на доставката, което е неприятно за получателите. Затова съветвам наистина, когато като онлайн търговец ти не си получил коректен адрес, прозвани клиента, разберете се с него, така че ние да имаме коректната информация и да можем да доставим по-успешно пратката. Третия елемент, на който бих искала да обърна внимание, това са полетата референция 1 и референция 2, които биха могли да използват онлайн търговците. За Speedy винаги водещото е номера на товарителницата. Той е уникален, но за онлайн търговеца водещото може да бъде номера на поръчката или на фактурата. Mm-hmm. Ти имаш онлайн магазин, знаеш, винаги имаш номер на поръчка. Ако номера на тази поръчка ти го поставиш в полето референция 1, да речем, когато ние ти изплатим наложния платеж, освен номера на товарителницата, разбира се, ти ще виждаш и номера на твоята поръчка. Ага, това е всъщност някакъв още един идентификатор, по който аз всъщност после мога да си... Можеш да си проверяваш. Да си проверявам някакви неща. Точно така. Освен това в MySpeedy, ако искаш да провериш какво се е случило с дадена пратка, не ти е необходим номер на товарителницата дори. Необходим ти е номера на твоята поръчка, ага, ако предварително си я въвел. Може да си проследиш пратката, да си разпечаташ товарителницата и изобщо би бил изключително полезен. Супер, това наистина е нещо супер полезно, което и аз не знаех, че съществува. Да. Наистина търговците не го използват изключително често, а би улеснило работата им. Добре. Какво пропуснахме да кажем? Кое друго е важно? След като вече написахме едни товарителници, важно е да си заявим куриер, ако няма да доставим пратките в наш офис. Което в MySpeedy отново се вижда, че не сме си заявили куриер тук при менюто пратки. Умишлено в червено с бройката свети, така че да има един отново ремайндър към клиентите. Да ни вади очите. Да вади очите, как да. Как се казва. Да бъде заявен куриер. Отиваме на незаявени пратки. Съответно избираме начален час на готовност сега или пък по-късно. С теб ще направим сега. Записваме до колко часа е работното ни време, даваме бутона заявка за куриер. Като всъщност е важно да кажа, че
край на работното време може да бъде запаметено, за да не се вкарва ежедневно. И то винаги ще излиза това. И то винаги, да. Нали, това не е нещо, което се променя ежедневно. Да. Така че да си спестим един бутон, така да се каже. И ето, готови сме. Вече имаме заявка за куриер. Добре. В началото на епизода обаче обещахме да кажем за ваучера за връщане, който е, както казах, ключов елемент от ежедневната работа на електронния търговец, защото неминуемо, колкото и пратки да изпратим, ще стигнем до връщане все някога. Така е. Как да го генерираме него? Изключително бързо. Отново пратка, отново в MySpeed, трябва да въведем данни на получателя, ще избера собствените си контакти, тъй като те са запаметени. Ето виж тук как аз съм избрала услугата да ми излиза автоматично от настройките, така че да не се налага всеки път да го правя. Ето, слагам, например, 1 кг, ще изпращам авточасти в кашон и избираме бутона ваучер за връщане. Избираме услугата, с която искаме да се върне тази пратка и кой ще бъде платеца на връщащата. По дефолт остава да бъде платеца подател. Това означава, че твоя клиент, който е бил получателя на първата пратка, ще заплати връщането. Демек вече тук мислим с обърнатата логика на обратната товарителница. И за какъв период от време да бъде валиден. Въвеждаме си примерно 10 дни. Даваме запази и ваучер за връщане става зелен и активен, което означава, че сме го попълнили коректно. Както ти отбеляза, Никола, колкото и да е успешен бизнеса ни, винаги се налага да върнем някоя пратка, каквато и да е причината. Самият ваучер за връщане е нещо, което изключително много може да улесни клиентите ни и намали техните административни дейности.